Цялото интервю на Манпур с главния прокурор на Международния наказателен съд може да гледате в събота в ефира на Нова Нюс. А сега при мен са Милен Керимечев, бив заместник министър на външните работи, Ивайло Иванов, член на Съюза на офицерите от резерва Атлантик. Здравейте, господа, радвам се Здравейте. Да ви видя. Здравейте. Сега, съдът в Хага иска да арестува лидерите на Хамас и на Израел за тези военни престъпления, обаче, още докато гледаме това интервю на Манпур, си говорихме с вас, че това е само предложение. Да. И всъщност съдиите ще решат и ми се иска да изчистим този въпрос, защото е много удачен нюанс от цялата картина. Да, в момента има отправено искане от прокурора към съдиите. Ще има съответно съдийска колегия, която да гледа това искане за издаване на такива заповеди. Тоест, в момента нямаме окончателно решение на съда, а има отправено искане. Всъщност нямаме финализиране на този процес. Процесът трябва да продължи и не е ясно всъщност съдиите какво решение ще вземат. Така че това е само първата стъпка повдигане на обвинение, както се вижда от страна на прокурора, поставяне на доказателства на масата и искане, официално искане към съдиите. Вече съдиите какво ще решат, те първо ще видим. Да. Само да добавяте, опциите са три. Съдиите могат да отхвърлят това искане, да го потвърдят или да направят промяна. Да. Така че това са възможните опции, които ще се случат. Продължете по отношение. Аз един от вариантите си избрах веднага, чисто журналистически. Каква промяна може да решат да направят? Може да отхвърлят част от доказателствата, които според прокурора е представено. Може да нямам представа нали, в каква насока могат да направят промяна. Тоест, може да продължат с обвинението без да има така изискване за изпълнение на тази заповед за арест. Тоест, докато няма някакви солидни доказателства, на които да се стъпи, всъщност да не се пристъпва към арест. Така че предполагам има различни хипотези. В тази посока по-скоро. Да. Отхвърляне на доказателства или някаква промяна на самото обвинение? Вероятно, да, и в тази насока може да се мисли. Това са юридически неща, които аз като не юрист ми е трудно да коментирам. Може да отпаднат някой към някои обвиняемите да се подадат обвинение. Възможно е да кажем, те да преценят, че някой от подигнатите обвинения не е основателно. И всъщност тази група, която в момента е направена от прокурора Хан, да бъде разделена или пък някой просто да не му подигнат обвинение. Има много вероятности, така че не можем да кажем, както в момента излизат повечето новини, че положението е финализирано, това е вече мезерена заповед за арест. Няма още така. Да, затова исках да го уточним още в началото, тъй като медиите понякога бързаме за гръмки заглавия, но които, като се зачетеш после в детайлната информация, а има ключови нюанси, които правят картината по-различна. Разбира се, бомбастичното беше, че за пръв път имаме нали, обвинение към ръководител на демократична страна. Това е което така предизвика нали, всъщност голямата реакция. Разбира се, Израел, понеже е специфична страна, така да го кажем, също допринесе за тази медиен шум, защото иначе имаме и други случаи с нали, не толкова известни международни лидери, които не са предизвиквали така особено внимание от международната общност. Дайте да поговорим и за това. Очаквано ли беше едно такова искане от Международния съд? Всъщност, странното и интересното е, че прокурора Хан обедини, така да се каже, исканията и срещу лидерите на Хамас, и срещу ръководство на Израел в една група. Което за мен е неправилно. Той самия каза, че всъщност разследването срещу ръководството на Израел е повече от 3 години. Не от 7 октомври, старта на войната. Повече от 3 години се наблюдават дали има нарушение на човешките права от израелските сили и в Газа, и в западния бряг. Тоест, това е едно дълго разследване. А за да го съчетаеш пък с обвиненията, които той повдига срещу лидерите на Хамас, за мен отново има честно казано лека политическа нотка. За първи път се политизира един процес. Но откъде идва това политизиране? От коя посока? От коя страна? От натиска, който в момента има в почти всички световни институции, администрации, като се започне от Съединените щати и президента Байден, който виждате, че започна да се огъва и започна да дава противоречиви решения за помощта на Съединените щати, базирайки се точно на натиск от улицата, от студентите в университетите, от либералите, от демократите в Конгреса и Сената, въпреки че има решение и на Сената, и на Конгреса за продължаване на изпращането на военна помощ на Израел.
президента Байден точно под този натиск всъщност се огъна и не подписва това, тази заповед. Така че, според мен, за съжаление, и в този момент, ние в момента не говорим, че няма доказателства и няма видими причини да има обвинения за нарушаване на човешките права. Но промяна е възможна. Но това комплектоване на двете враждуващи страни и вкарването им в група е меко казано странно. Господин Иванов, съгласен ли сте тук? Това е един от проблемите, който се сече и който е така основното обвинение поне към момента към Международен наказателен съд, че всъщност агресора в лицето на Хамас и жертвата в лицето на Израел, така се казва, са поставени на една основа, макар че аз не съм сигурен, че Международен наказателен съд, както и да беше процедирал, щеше да има правилен начин, защото ако беше първо Хамас, щеше да има обвинение за това, че отново имаме двойни стандарти. Ако беше Израел, нали, обвиненията в антисемитизъм. По-скоро, според мен, проблема е начина, по който беше направено това изявление, тъй като имаше податки, че нали, ще има такова разследване, но според мен не беше правилно комуникирано това от Международния наказателен съд. Начина, по който беше съобщена въобще цялата новина, предизвика всъщност доста напрежение. Иначе по отношение на американската политика и политиката на президента Байден, всъщност тя на практика беше предизвикана от Бениамин Нетаняху, който така публично, непрекъснато отхвърля каквато и да е възможност за решение на този проблем, че създаването на две държави, или в частност на палестинска държава. Той категорично атакува американския президент, нали, публично отхвърляйки на неговите призиви за стъпки в тази насока. Между другото, виждате, че това започва да предизвиква сериозен вътрешно-политически проблем в кабинета през последните дни. Министър на отбраната категорично атакува също министър-председателя, заявявайки, че той продължава да отказва да разработи план за това какво се случва след края на военната операция. Лидер на опозиционната партия Бени Ганц, който участва в военния кабинет, заяви, че ако няма до 8 юни някакво предложение за решение на този въпрос, какво ще правим с газа след края на военната операция, той обяви, че ще подаде оставка, което означава на практика разпадане на това управление, което имаме в момента в Израел, което показва, че всъщност в някакъв смисъл това, което имаме като обвинения вече доста дълго време, че Бениамин Нетаняху провежда политика, която така облагодетелства на първо място неговото политическо оцеляване, а не следва интересите на Израел, започва да предизвика сериозен така проблем вътрешно-политически план. Включително, ако между другото погледнете и спадането на обществената подкрепа в Израел за провеждането на военната операция и многохилядните протести за това, че всъщност Нетаняху изоставил на практика или поне не работи достатъчно за връщането на заложниците, се е фокусирал основно върху военната операция и разгромяването на Хамас, което според много анализатори на практика няма как да се случи. Господин Кременчев, има ли какво да добавите? Да, наистина никой не знае в момента и никой не говори какво ще се случи с ивицата Газа след приключването на операцията на Израел там. Защото ето вече има още три държави, които обявиха, че ще признаят независимата палестинска държава. Норвегия, Испания, Ирландия, страни членки на Европейския съюз, Ирландия и Испания, които се присъединяват към нарастващия брой държави членки на Европейския съюз, които признават Палестина. Но признават Палестина коя част? Тоест, от коя част ще бъде Газа? Газа ще бъде от независима територия, ще бъде част от разпокъсана палестинска държава, ще бъде окупирана от Израел Стара Армия, както беше в миналото. Тоест, какво ще се случи с Газа, не е ясно. И всъщност, войната поддържа и държи този кабинет на власт. Колкото повече се удължават военните действия, толкова повече Нетаняху запазва своята позиция. Също наистина огромният натиск, който има в момента, тъй като само за две седмици над 800 хиляди има преместни се избягали от Рафак в други части бежанци. Остават наистина много сериозни бойни единици на Хамас в тази малка част. Така че се очаква военните действия да бъдат още по-жестоки в следващите седмици. Тоест, всичко това е ясно предначертано. Войната няма свърши скоро, защото има предначертан план. Но не е ясно какво се случи след това и не е ясно това признаване и опитите за създаване на независима палестинска държава. Какво ще включва? Ще включва ли Газа и по какъв начин тя ще бъде интегрирана в една палестинска държава, която ще да бъде на западния бряг? По-скоро.
Да. Господа, на финала сме на нашия разговор. Връщам се към темата, с която започнахме. Съдът в Хага за ареста на лидерите на Хамас и на Израел за военни престъпления. Всъщност, каква е тежестта на едно такова решение? Защото той Путин беше осъден от Международния съд в Хага. Това е всъщност ключовия момент, защото на практика от това как западния свят основно ще процедира в този случай, всъщност ще, така да кажем, зависи съдбата на този съд. Дали той ще се утвърди наистина като международна институция, разполагаща с легитимност и с широки правомощия да преследва подобни престъпления на глобално ниво, да го кажем така, или ако ние реагираме достатъчно добре в тази ситуация, всъщност на практика ще убием този съд, въпреки че той бива подкрепен от 124 държави, но нека да кажем, че всъщност тези 124 държави, които се присъединили, една част от тях поради различни причини си търсят оправдание да отхвърлят на практика задълженията, които имат към Международния наказателен съд. Не ще си спомням, примерно през миналата година, как Южна Африка до последния момент търси възможност да осигури на възможност на президента Путин да присъства на срещата на БРИКС в Южна Африка. И в крайна сметка в решение тогава на съдебната система задължи южноафриканското правителство, ако президента Путин стъпи на южноафриканска земя, той да бъде арестуван, което доведе до отказа. Така че има и други подобни държави, които ако в случая ние не направим добра услуга на Международния наказателен съд и подроним неговия авторитет, без никакво съмнение ще пренебрегват в бъдеще всички негови решения, което казах на практика ще го убие. И включително това ще има отражение по отношение на съдебната заповед за руския президент Владимир Путин. Между другото, видяхме веднага руската страна се възползва от случая и атакува американската позиция, която заяви, че отхвърля това решение, че е готова да наложи санкции на хората, които насъдите в Международния наказателен съд. И веднага руският говорител на президента Путин заяви Дмитрий Песков, че с интерес ще наблюдава как ще се развие ситуацията. И няма никакво съмнение, че Русия и други държави, които така се опасяват, че биха могли да попаднат в обсега на Международния наказателен съд или по-скоро техните лидери, ще се възползват от всяка грешка, която бихме направили, за да ликвидират тази институция или поне нейната легитимност и тя да остане проформа. Благодаря ви. Финални думи, господин Керемечев, за легитимността на решението. Няма да има според мен, поне за Израел и за ръководство, някаква пряка опасност, но все пак всеки политик има някакъв политически живот. Той приключва, но заповедта за арест, ако бъде потвърдена, остава. Тоест, видяхме бившите лидери на Югославия, как рано или късно бяха изправени пред закона. По-бърза и по-вероятна ще бъде проблематиката с лидерите на Хамас, които живеят охолно в Катар, пътуват в различни държави. Така че, може би, те ще трябва от тук нататък много внимателно да преценяват своите маршрути, защото ако каснат в държава, да кажем, да водят преговори в Египет за бъдещо освобождаване на заложници или за спиране на военните действия, те ще бъдат реално обект на задържане и изправяне пред съд. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Тепърва ще видим какви още реакции ще има и, разбира се, решението, какво ще бъде на съдиите, защото такова решение все още няма. Има искане за арестуването на лидерите на Хамас и Израел за военни престъпления. Разбира се, следете и новините. Международните ни редактори работят и по тази тема, уважаеми зрители. След малко се приземяваме у нас и то директно на политическия терен, заедно с доцент Татяна Буруджиева и професор Росен Стоянов. Останете с нас.